Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа народни представители! Снощи прочетох една покъртителна новина в българските медии. Новина, на която първо не можех да повярвам, че чета и че съществува в Република България. Тя е следната. Рапърът Серафим Мартинов Сарафа е извикан в Националното следствие, за да се обясни за текстове на песните си. Причината е песента „Бяло, зелено и червено”, изпята с Мишо Шамара, в която се пее: „Не вярвам в ГЕРБ, но силно вярвам в герба. Ти гледай напред и един ден всичко ще бъде наред”. От Националното следствие са потвърдили, че има производство срещу Мишо Шамара за обругаване на националния герб и националното знаме. Досъдебното производство по чл. 108, алинея 2 от Наказателния кодекс, което гласи: „Който по какъвто и да е начин опетни герба, знамето или химна на Република България, се наказва с лишаване от свобода до 2 години или глоба до 3000 лева”. Преди дни казах, че на предстоящите избори алтернативата пред всеки българин е свобода или ГЕРБ. Много хора и журналисти в това число ми зададоха въпроса какво имам предвид. Ето това имам предвид. Този модел управление, и искам да ви кажа, че тук вече се уляхте. То се вижда в каква среда на полицейщина, сплашване, репресии и абсурди ще живеем през следващите 10 месеца. Но, уважаеми дами и господа от мнозинството, за да ви помогна да доведете нещата до техния логичен завършек на модела ви на управление, днес ще влязна в ролята на конструктивна опозиция със следните предложения за промени в Конституцията на Република България. Възстановява се член 1 от Конституцията. Той гласи: „Водеща и ръководна сила в държавата е Политическа партия ГЕРБ”. Член 2: „Названието на страната се изписва Република ББ България с 3 бъта, за да се знае чия е”. Член 3: „Пожизнен министър-председател и ръководител на ръководната сила е господин Бойко Борисов”. Член 4: „ГЕРБ на държавата е горд лъв с привит кръст и склонена глава. В дясната си лапа държи бухалка. В зъбите си здраво стиска сноп гербери. Главата на лъва е овенчана с полицейска фуражка”. Член 5. Уважаеми дами и господа. Прекалявате, господин Станишев? Не, господин председател. А бихте ли цитирали останалата част от песента? Моля за тишина в залата. На човека, всичко за благото на човека. Знаем и името на човека в изпълнение на Веселин Маринов. Член 6. Даже не сте интересен. „Частната собственост е неприкосновена до поискване от представители на партия ГЕРБ”. Член 7. Ще ви отнема думата. Господин председател, чета декларация от името на парламентарна група. Бихте ли цитирали на Мишо Шамара останалата част от песента? И ние имаме компютри и четем. Са защитени до поискване от представители на Политическа партия ГЕРБ. Близък съм до финала. Член 8. Правителството и Народното събрание се превъплатяват в закони, решения, постановления, волята и указанията на господин Бойко Борисов. Член 9. Съдебната власт в Република България е независима. Тя е длъжна да осъжда посочените за виновни от министър-председателя, МВР и представителите на ПП ГЕРБ. Член 10. Медиите са свободни да отразяват всички изявления и обещания на господин Бойко Борисов, членовете на кабинета и оторизираните от него лица. Редът на новините в електронните медии, темите, тезите и участниците в сутрешните блокове и всички публицистични предавания се определят от представители на пресцентъра на Политическа партия ГЕРБ и на Министерския съвет. Планьорките на печатните медии се провеждат под ръководството на НСБОП, за да ги предпазят от влияние на опозицията. Форумите в интернет и Фейсбук се забраняват поради вредност и разлагане на вярата на нацията. Член 11. Свободата на гражданите се да изразяват своята безусловна подкрепа за правителството и Политическа партия ГЕРБ е гарантирана. Член 12. В Република България се провеждат честни и демократични избори. Резултатите се обявяват от изпълнителното тяло на Политическа партия ГЕРБ. Член 13, последно мое предложение:
Несъгласието и неспазването на изброените стълбове на новата българска държавност се преследва от закона. При проява на такава, всеки съзнателен гражданин е длъжен незабавно да уведомява Министерството на вътрешните работи. Уважаеми дами и господа народни представители, може да ви звучи провокативно, но замислете се в каква държава живеем днес. И искам да заявя, тъй като аз споделям и се присъединявам към думите, цитирам: „Не вярвам в ГЕРБ, но силно вярвам в герба”, очаквам Министерството на вътрешните работи, следствието и прокуратурата да се самосезират и да предприемат незабавно действия срещу мен. Хора, живеем 2012 година в страна – член на Европейския съюз. Освестете се! Така не може! Спрете това безумие, защото е ясно, че се изпълнява политическа поръчка на управляващите. Демокрацията е под заплаха. Благодаря ви за вниманието.